Добър вечер, уважаеми зрители и слушатели. Започват темите. 3 месеца и 10 дни до европейските избори парламентът промени някои важни правила за тяхното провеждане. Сякаш по една неписана традиция, за да даде ли се вот, изборния кодекс се коригира в една или пък в друга посока. Вчера обаче остана като че ли една горчивина, защото избирателите остана усещането, че им се отнемат права. В студиото на темите поканих за разговор по промените в изборния кодекс депутатът от парламентарната група на ГЕРБ, господин Александър Ненков. Здравейте и добре дошли. Добре. Господин Ненков, българските граждани мисля, че разпознават преференцията. Започваме от там. Това, което най-много се коментира от последните няколко дни. Разпознават преференцията като един инструмент, и то важен демократичен инструмент, за да пренаредят листите. С вчерашното окончателно гласуване обаче остана това усещане, че им се отнема това право. Защо решихте така? Защо стигна до там Народното събрание да гласува по този начин? Ще бъда максимално честен. Първо, ГЕРБ изобщо нямаше и намерение да отваря изборния кодекс. Още по-малко, буквално в навечерието на предстоящите европейски избори. Повода беше всъщност един доклад на Централната избирателна комисия, с който така предопределяхме възможността да се справят с изискването в тези европейски избори. Всичко да бъде, всичките гласувания, всичките секции да бъдат чрез машинно гласуване. Това, разбира се, с ясното съзнание, че внесахме го това нещо, с ясното съзнание, че това ще породи естествено полемиката, и като законопроекта и изобщо изборните правила са един от най-така сериозно политическите законопроекти, които така влияят емоционално на всяка една партия. Всяка една партия препознава в себе си под някаква форма, под своите предложения. И всъщност това, което се случи вчера, с най-общо казано, е, че ние се опитахме да така да намерим някакъв компромис между всичките политически сили, и в това число, да, предложението беше предложено от ДПС, ние го подкрепихме, но по същата логика подкрепихме немалко предложения и на БСП, и на ВОЛЯ, и на колегите от Обединените патриоти, с убеждението, че може би това не е съвършения вариант, в който ние вчера сме приели, защото ГЕРБ преди няколко месеца буквално така предложи въвеждането на изцяло мажоритарна система, която не се подкрепи от нито една от партиите, които вчера бяха големи защитници всъщност на запазването на преференциите. Така че сами разбирате, че едно е да говориш, друго е да действаш. Аз за това се очувам и казвам, тази горчевина остава, защото действително след референдума 2015 година ГЕРБ излезе с обещанието и после го изпълни и внесе законопроект за смяна на избирателната система от пропорционална да изцяло мажоритарна. И сега може би някои колеги използват отнемане преференцията, то не е точно така, но по-висок праг и почти невъзможност да пренаредиш листата. Вие давате крачка назад. И това остава неизяснено. Защо ГЕРБ, след като е внесла един такъв законопроект за мажоритарен избор, сега пък са съгласни да се утежни преференцията? Ами казах, от едната страна е компромисът, за който ви споделих, че ние сме се съобразили все пак с едно искане на колегите от ДПС. С оговорката, че много от другите пък техни предложения и за уседналостта, и за отварянето на повече секции в държави, в трети държави извън Европейския съюз, не ги подкрепихме. За майчиния език също не ги подкрепихме. Така че в общи линии сме се опитали на всяка една от групите да намерим някакъв баланс и да подкрепим някакво решение. Нека да кажем все пак, че ние не премахваме изцяло преференцията. По-скоро прагът става така по-сериозен, което има и своите мотиви в интерес на истината, защото и колегите пък от НФСБ имат своето опасение и аз също мога да го потвърда, че дори една преференциална листа да е подредена по един начин от една партия или от едно ръководство, тя пак не е защитена от това да има пък корпоративен вод за преместването именно с този нисък праг на преференции и да се пренарежда листата. И има и още едно важно условие, което според мен обягва на повечето така анализатори. В крайна сметка, примерно ето в ГЕРБ в момента течат номинационни събрания за предстоящите европейски избори, също ще се случи и за предстоящите местни избори.
смея твърда, че почти на 100% това, което хората са гласували в първичните организации, като гласове, подредба и така нататък, се е съобразила и изпълнителната комисия с тази подредба. Така че не може да кажем, че едва ли не, тук няма някаква демократичност и избягаме от нея. Ема това само сред партийните членове. Ако един симпатизантите, пък те могат да си пренареждат. Аз не мисля, че едни изборни правила предопределят това аз за кого ще гласувам, дали или има или няма преференция. Аз съм гласувал на избори и с преференциален вод, гласувал съм и без. Зависи. Така ли иначе, когато един избирател отива, той не отива с идеята, че точно един конкретен човек може би ще отиде да зачеркне, а отива първо с мисълта, че ще гласува за партия ГЕРБ, БСП, Воля, няма значение коя, с убеждението, че това е партията и това са хората, които според него биха изпълнили обещанията, така и ангажиментите, които са поели към него и към обществото. Така че не трябва да някакси да не темосваме изведнъж това, че преференцията става по-значителна. А и от друга страна пък има и още един фактор. Ако един човек се чувства достатъчно влиятелен, силен, разпознаваем, той може и не чрез политическа партия или чрез политическа преференциална листа да бъде или да се яви на съответните избори. Може и като независим, може. Така че така е, това не... има това, различни тази варианти. Възможност си остава, ако да. Той се чувства наистина толкова уверен в своите възможности. Не е хубаво пък някой път да използваш политическата партия, за да можеш да могнеш под някакъв начин от някакъв позиция. Аз абсолютно ви разбирам, такава възможност съществува. За сега обаче не е реализирана в българския парламент, независим депутат да влезе. Не случайно не е реализирана. Да. Не случайно, просто трудно е естествено да се случи това нещо. Естествено най-прякият възможен и демократичен път е чрез политическите партии, особено чрез системните партии. Не бива, пак казвам, не бива да търсим едва ли не, че някакво встъпление от така някаква демократичност, защото много държави има и преференциален вод, няма преференциален вод, няма съвършени правила. Ако имаше такива съвършени правила, може би ние от много отдавна сме щели да ги имплементираме, но такива няма. А и не мисля, и ГЕРБ много добре си спомняме това, което случи с преди 2009 година, когато БСП приеха да има, спомняте си, мажоритарна и пропорционална листа с цел едва ли не да ощетят ГЕРБ от предстоящите избори, пък то се случи точно обратното. Не си мислете, че ние сме забравили, че и нямаме такава цел за цел, едва ли не чрез изборни правила или чрез промяна на изборни права да повлияме на резултата. Но самия президент Радев наскоро по изборните правила, които бяха приети от Мая Манолова, с тяхната комисия, въпреки че тогава ГЕРБ нали, управляваше, президента Радев, въпреки това, ето си спечели човека съвсем демократично. Никога не сме поставили под въпрос неговия избор. И знаете ли къде е всъщност голямия проблем на всичките приеманици, на всичките гласувания на промени закона за избирните правила? Че не се научихме, или поне някои от партии, специално БСП визирам, защото другите според мен няма този комплекс, и каквото и да се случи на изборите, да се стиснем ръцете и победителите да бъдат победители наистина, в обществото да не остава убеждението, че някой под някаква форма нещо ще манипулира, защото вчера какво БСП излиза и казва само едно единствено, че ние искаме да служебно да спечелим изборите. Няма такъв вариант. Избирателите решават служебно. Добре, трудно да може да го направите. Да ви попитам. И нямаме този комплекс, когато загубихме изборите президентските, да стиснем ръката на президента Радев и да кажем, да, ние се надяваме да работим с него и той да бъде истински убедител. Разбрах. Това, което разбира се, се оказа не точно така, както има, като желание. Вие казахте, ГЕРБ направи компромис, защото нямаше никакво намерение да отваря кутията на Пандора, образно казвам. Абсолютно откровенно го казвам. Добре, защо тогава приемате предложения на ДПС, които са от опозицията, не работите по промените на изборния кодекс с вашите партньори от управляващото мнозинство? Защо, примерно, там да не направите компромис вътре в голямата коалиция? Вижте, въпросът тук може би трябва да го зададете по-скоро към колегите от Обединените патриоти, защото чувам така и някаква в предишни, преди малко и в репортажа, някаква критика към нас. В крайна сметка те си нашия коалиционен партньор, няма друг коалиционен партньор. И тяхната наистина работа е те да изкристализират своите определени позиции, но за съжаление малко в последните седмици ставаме свидетели на винаги една от формациите
вътре в самата малка коалиция е против и съответно пък е за нещо, но никога не са консолидирани по определена позиция. И знаете ли защо се стига обикновено до компромиси? Компромиси стигаме точно поради тази причина, защото ГЕРБ е хомогенна структура и тя няма дали ще гласуваме за или против преференците, ние там решаваме заедно и вървим в тази посока. Нямаме разнобой вътре между нас. Ако колегите от Обединени патриоти, аз винаги съм го казвал, ако са достатъчно хомогенна структура, без така лични нападки, опити за пренареждане под някаква форма на влияние, тогава няма нужда ГЕРБ да прави компромиси с когото и да било. Не забравяйте, че ГЕРБ има 93 народни представители. Не го забравяме изобщо, да. И както да го погледнем, та дори когато ГЕРБ имаше 117 народни представители, ние винаги сме търсили компромиси. ГЕРБ винаги е такава, била такава партия. И не, абсолютно е, това е противовес на думите от два ли не вчера, обидите, които се чуха, че режима Борисов, служебна победа, авторитарен режим, режима Борисов. Ако беше такъв режим, тогава ГЕРБ защо трябва да си прави труда да се съобразява с когото и да било, ами направо като в други държави от третия свят, да си печелим изборите с 70-80%, за да звучи така по-демократично и да приключат нещата. Добре, това никога не се е случило. Ето. Два пъти сме си подавали оставката по най-демократичния възможен способ. Без някой да ни я карал на сила даже да я подава. Омбудсманът Майя Манолова каза, че ще атакува изборния кодекс в... имам предвид не целия, тези промени, които се гласуваха в Конституционния съд и най-вече заради преференциалния вот. От друга страна пък срещу корекциите се обяви една от авторитетните неправителствени организации, Асоциацията Прозрачност без граници. Тези два примера показват една обществена реакция, която не е в полза на управляващите преди изборите. Защо трябва да дразните хората най-така общо казано? Това е хубавото, че има разде пак разделение на властите и аз смятам, че този законопроект най-вероятно отново ще го гледаме. Предполагам, че и президента ще тръгне в тази посока да налага вето. Ако госпожа Майя Манолова сезира Конституционния съд, съответно ще има и такова решение. Ще разгледат тези промени. Що се отнася до Майя Манолова с цялото ми уважение, точно тя не би трябвало да е човека, въпреки че нали, тя се явява като някакъв стожер морален или на демократичните устои, пък всъщност беше човека да не забравяме, защото и тя може би не трябва да го забравя, явно го е забравила, че тя беше човека, който направи най-голямата манипулация, заедно с един друг кръг от хора, аферата Костинброд. Защото това беше най-голямата манипулация в деня на за размисъл, да направиш такова внушение. Двойни дена, тройни дена, нищо от тези неща не се оказаха истина. Но повляха на изборния резултат. Да, така, е. Така че точно за тя не може да ми е критерий за някаква защитник на демократична. Другото, стойност. Което да ви попитам, защото там има някои новости, сега може би по тях ще гласувам и трябва да ориентирате избирателите. За да няма прецедент 15-15, затова бяха променени преференциите. Нали, този преди пак на европейските избори, то беше случило в лагера на БСП. Не беше ли така по-лесно да се махне само номерацията на партиите и оттам насетне нещата да са ясни? Няма нужда да увеличавате прага и всичко останало. Не, аз мисля, че това, което сме гласували, не е лишено от логика. Просто идеята беше да не съвпадат номерацията между партиите с номерацията на преференциите. Тоест, те ще бъдат преференциите от 101 нагоре ще започва. Да, от 101 нагоре ще бъдат по същия начин. Просто ще има една цифра допълнително отпреде, което може би ще е някаква гаранция, че хората няма да се объркват. А що се отнася до вашия въпрос дали да се премахнат изобщо пък номерациите, аз смятам, че въпреки всичко това е наложено на практика в годините. Ние в изборните правила не трябва да правим пък кой знае какви рязки промени. Не случайно всъщност и гласуването с машини, изключвайки колегите от ЦИК, нали, които така предопределиха и разглеждането на този законопроект, но там също трябва да се внимава, защото много хора може и да се окаже, че ще им е трудно да гласуват с тези машини. Нали? Някой път не знаем как да си пожелаем нещо, какво ще получим от среща. Същото нещо и с номерацията на партиите. В крайна сметка хората свикнали да имат някакъв номер партията и тегли се публично жреби. Ако щете дори от чиста гледна точка на традиция, това е нещо, което нали, всяка една партия така, определя своето число под някаква форма, дали ще му донесе късмет и какво символизира то. Така
че не мисля, че чак толкова страшно, че числата ще започват от 101 и 102 и така нататък. Ето обаче едно решение. Да, имаше критики срещу това, че не успяха все пак народните представители да се справят с това да наиме навсякъде машини, но тук нямате такива нападки от страна на опозицията на извън парламентарни партии, защото се взе, може да се каже, едно разумно решение да се въведе машинно гласуване постепенно. Тоест на тези европейските избори 3000 машини, на следващите 6000 и то в секции, които са над 300 избиратели нагоре, и вече на следващите парламентарни тогава да имаме някакъв натрупан опит и да се върви към изцяло машинно гласуване. Тук вече нещата не стоят по някакъв толкова истеричен и проблематичен начин. И въпреки това, аз пак казвам, машините, ако наистина беше толкова съвършен модел, навсякъде щяха да го правят така. Но не е така. Не е така. И дълбоко моето убеждение, въпреки че очевидно света върви натам, ние вървим в тази посока, дали сега или след една-две години, то със сигурност този ще стигнем до момента, в който всичко ще бъде на машини. Но и преди малко, когато си говорихме преди студиото с вас, има много хора, които това ще им е много трудно. Вие виждате, че всъщност за колко избора хората не свикнаха, че има разлика между преференциален вот и избор за партия. И заради това правим тези промени с числата. А представете си тогава, ако пред вас има един монитор с определени тъчскрин и ти трябва да избереш и партия. Няма ли примерно банкомати, хората да отидат да си изтеглят парите от банкомати, картата? Обаче от банкомати си теглят все пак хора с някакъв най-малкото някакъв определен ценз и най-малкото поне заплатите минава през банкомат. Така че вървиме в тази посока. Не съм сигурен дали това е най-съвършения модел и може би никой не знае дали това е най-съвършения модел. Но аз съм сигурен, че стигнем до този, край и ще имаме възможност да го видим живо. Около две минути не мога да не ви задам въпроса, който пък беше като знаме на опозицията. Срока, състава на Централната избирателна комисия изтича, защо не го сменихме и така нататък и така нататък, да не повтаряме всички дебати. Защо управляващите не поискаха да сменят ЦИК, след като им стича срок? Мога да ви скажа три причини. Първата е, чисто законово няма пречка, докато не се проведе процедурата, сегашния състав да остане в позицията, на които е. Втората причина е, че буквално 3 месеца или 4 месеца преди да дойдат съответно европейските избори, много трудно да намериш хора или нови хора с нов състав, които да бъдат толкова подготвени. Все пак имахме идеята да правим така професионална администрация, Централната избирателна комисия. Това са хора, които имат мандат, който им е свършил, но пък хора, които все пак последните години са минали някои избора пред тях. И е много рисково. И ние като управляващи това го съзнаваме. Много е рисково точно да правиш такива промени кадрови. Това означава, че тези нови хора, ако приемем, че ще бъдат назначени буквално след няколко седмици, ще имат буквално... То няма и да имат даже и седмици, защото буквално февруари, месец, края февруари започват определени по хронология дейности, които трябва да бъдат извършени. Сметнете за каква хаос ще стане. И третата причина, която не може да бъде поставена, тя на трето място е казано, но тя е обобщаващата до голяма степен е това, че всъщност колегите от БСП какво целят с това свое желание. И на базата на вчерашния дебат за фалшификация, служебно някакво гласуване и така нататък, служебна победа, целта им е да оправдат своята загуба. Ако ние приехме да направим сега подмяна кадрова в ЦИК, това ще да бъде аргумент на БСП и съм убеден повече от всякога в това нещо, че следващите месеци, до местните избори, това ще е лайт мотива, че ГЕРБ ще сложи своя администрация, служебно иска да спечели изборите, нарочно смениха ЦИК точно преди 3 месеца преди изборите, тогава те щяха угодно да забравят, че мандата им е свършил и че щяха да кажат, да, те могат да останат още няколко месеца. Да, разбрах вашите доводи. Това е много сериозен мотив, защото само ако има едно изречение, две са важните неща за едни избори да бъдат легитимни. Първо, те да бъдат извършени по закон, съответния закон, който иде,
И второ, да има легитимност от да признат избори от всяка една политическа партия. Благодаря ви, господин Ненков, завършваме. Предполагам и следващите дни и седмици да има и други политически сили, които да кажат своите мотиви по промените в изборния кодекс. Така завършва тази част. След малко продължаваме.